Какъв ще бъде месец май? Значи, голямото събитие през месец май ще бъде влизането на Сатурн в знака Овен на 25 май. Когато Сатурн влезе в Овен, започват промени в общата енергия, в общата ситуация, както в нашите индивидуални съдби, така и в колективната ни карма. Но за Сатурн в Овен, за съвпада на Сатурн с Нептун, има отделно видео, което е към телевизия Хасково. Публикувала съм го в YouTube канала, така че може да го чуете за подробности. Иначе месецът започва с един статичен Плутон. На 4 май до 19 май Плутон ще бъде статичен, за да обърне след това в ретроградно движение. Като цяло тези периоди на Плутон винаги са свързани с много силно напрежение. Атмосферата по някой път се зарежда с напрежение. Това, което е необходимо да се знае, в тези дни е добре да се полагат или умствени, или физически усилия, или да се опитваме да учим нещо, да решим някакъв проблем умствено, за да сме заангажирани, или да полагаме повече физически усилия, за да не оставим тая енергия да се застоява, защото енергията е наистина неприятна като усещане. Така че това е добрия начин да противодействаме на статичният Плутон. В първите дни на месеца, разбира се, все още се усеща и енергията на Марс в опозиция с Плутон, така че първите дни на месеца могат да се усетят по-напрегнато от повечето хора. Иначе, все пак да отбележа, че май започва с една нарастваща луна. Фазата на луната е нарастваща. Тази фаза като цяло е хубава за започване на нови проекти, така че ако отдавна сте искали да правите нещо ново, трябва да се поогледате и да видите дали може да го започнете до 12 май. В същото време искам да отбележа, че това луната да е нарастваща е хубаво, предпоставка е, нали, за да има нарастване на новите ни проекти и идеи, но все пак, когато се правят важни неща, това не е достатъчно. Когато започваме важни проекти или действия, е добре да имаме по-внимателно избрани дати, на които да правим нещата. Защото иначе остават с впечатление, че една нарастваща луна е достатъчна да подпомогне всичките им проекти, но нека да отбележа, че тази нарастваща луна може да бъде на празен ход. Тази нарастваща луна може да отива в трудни аспекти с Марс, да речем, или с Уран. И тогава всъщност нищо особено не се случва. Напротив, даже датата ще затрудни нашите усилия. Иначе, другите важни събития през май. Месецът започва с един много приятен секстил между Меркурий и Юпитер до 5 май. Този аспект е приятен за преговори, приятен е да вземаме изпити, приятен е да вземем някакви решения за подписване на договори, на документи. Аспекта дава едни подредени умствени усилия и една много добра преценка на ситуации, за които се изисква малко повече задълбоченост и да се вземат под внимание повече фактори. Аспектът е приятен, той ще бъде особено силен за Овен, Близнаци, Лъв, Везни, Стрелец, Водолей. Така че в тези дни те може да имат наистина много добри ситуации да подписват документи или да се договарят или да направят някакви изненадващо добри срещи, от които да им излязат възможности. След това от 8 до 18 май започва да се усеща тригонът на Венера с Марс. В този период нараства енергията ни за лични отношения. Този аспект винаги се свързва с някаква повишена емоционалност, с много желание за социални контакти, за забавление, за радост, за наслаждение.
Това е един от най-добрите транзити да ходим на срещи, да се срещаме с нови хора, да търсим партньори, защото той подчертава любовта, не само сексуалните желания, а желанието за любов, за споделяне. Така че той е много силен като енергия, в същото време не е груб, не е прекалено директен като импулс и дава много добри взаимоотношения в приятелствата, в връзките с другите и пак казвам много добри възможности за започване на нови запознанства или за засилване на отношенията в съществуващи вече любовни връзки. Двойките, които са имали проблеми с ретроградната Венера, сега получават един прекрасен момент да дискутират, да говорят за това, което им е създало напрежение и да изгладят своите взаимоотношения. Нека да напомня, че Венера в Тригон с Марс е всъщност и също много креативен аспект. Прекрасно време да започвате някакви нови креативни проекти или въобще да се поддадете на желанието за някаква страст, която искате да развивате, нещо по-така, как да кажа, креативно, може да е хоби. В същото време Венера в Тригон с Марс е изключително хубава за креативни аспекти, при които има някаква връзка с изкуството или с красотата. Това може да бъде идеално време за изложби, това може да бъде идеално време за театрални представления. Въобще за всичко свързано с изкуство може да бъде и много хубаво време, ако сме решили да премебелираме или да пребоядисваме жилището си, стаята си. За хората, които искат да танцуват или да рисуват, е прекрасно време да започнат някакви такива обучения, курсове. Така че създаването на красота с този аспект засилва нашето чувство за радост, за удовлетворение. Използвайте го този аспект, той ще бъде много силен за огнените зодии Овен, Лъв и Стрелец и в по-малка степен Близнаци, Водолей също ще усетят силата на този аспект. В същото време на 10 май Меркурий преминава в знака Телец. Картината много рязко се сменя, защото Меркурий в Овен обича да се горещи, импулсивен е и Меркурий в Телец е изключително невъзмутим и много разсъдлив. Така че с лозунги и призиви вече няма кого да провокираш. Хората не се нуждаят от конкретна информация, за да вземат решения. С Меркурий в Телец ставаме по-материални, почваме да мислим за парите си, за вещите си. Като цяло с този Меркурий в Телец не сме склонни да вярваме току така. Искаме проверки, искаме доказателства. В същото време този Меркурий в Телец ще бъде много благоприятен за Телец, за Дева и за Козирог в по-малка степен, за Риба, за Рак. Те ще получат много добри възможности до 26-ти за срещи, за преговори, за ситуации, в които се запознават с някои и обсъждат съвместни, да речеме, проекти. Всичко, което е под Меркурий, с този Меркурий в Телец ще бъде изключително благоприятствено за тях. Това е също така много добър период да си направим някакви сметки, някакви калкулации, като сме убедени, че ще сме стабилно стъпили на земята и няма да допуснем грешки. Така че особено тези зодии могат да се възползват от това качество на Меркурий в Телец. И помнете, с Меркурий в Телец по принцип хората не са склонни да влизат в конфликти. Нито искат да си противостоят един на друг. Те определено са склонни към по-въздържано и много разумно поведение. Тогава, когато Меркурий е в негативни аспекти, което ще важи за Лъв, за Скорпион и за Водолей, тогава можем да станем изключително, как да кажа, инатливи, недоверчиви и често по някакъв начин обидчиви, да изказваме грешно мислите си, да правим грешни преценки
И предложенията за нови неща обикновенно с този негативен аспект на Меркурий се възприемат по изключително неуспешен начин. Хората стават несговорчиви, подозрителни и по някой път изпущат много сериозни възможности. И на 12 май имаме едно пълнолуние. Пълнолунието е в конфигурация с Уран. Това пълнолуние ще бъде изключително напрегнато. В дните около пълнолунието може да има много безсъници, може да има обостряне на някакви хронични заболявания и да обърна внимание, че около 12 май са възможни много инциденти. Така че бъдете внимателни с колата и когато боравите, да речем, с инструменти и въобще когато ходите, контролирайте си малко повече движенията. Това пълнолуние определено ще насити атмосферата с напрежение. Но не е само това пълнолуние. От 12 до 18 май в небето тече съвпад на Слънцето с Уран. Този съвпад се случва един път в годината. И винаги това са много, много напрегнати дни. Атмосферата се пълни с напрежение. Като цяло, обикновенно една част от хората стават много, как да кажа, ентусиазирани, искат да правят внезапно бързо промени, искат много свобода, бунтуват се. Това е транзита на Слънцето към Уран. Така че да се бунтуваме, да правим промени. Хубаво е да определим какво искаме да правим, но с съвпада на Слънце-Уран по някой път се вкарваме в прибързани действия или нараняваме другите около нас с неправилни заявки, с неправилно, как да кажа, изразени желания и импулси. Правете всичко възможно в този период да избягвате безпокойството, нервното напрежение, бъдете много активни, хубаво е да спортувате, да се движите, не да лежите вкъщи с лошо настроение. Ако трябва обаче да правите задължително промени, по-скоро не ги отказвайте. Слънце Уран винаги е свързано с някакви неочаквани, по някой път неприятни промени. Но в същото време, ако се опитваме да противостоим на това, се вкарваме в още по-големи така като цяло проблеми. Другото, което е със Слънце съвпад Уран, нашето съзнание обикновено се издига до по-високи вибрации. По някой път интуицията става изключително силна, по някой път някои хора имат различни психични преживявания, виждат други реалности. Това е по-скоро нормално за транзити като този на Слънцето с такава транссатурнова планета, с Уран, по някой път и с Нептун. По-добре е да не се стресирате от такива преживявания, просто останете с отворен ум и следете какво се случва. С този аспект в тези дни може да срещнете нови, неконвенционални хора, които да ви отворят нови хоризонти, може да са от различни култури, от различен произход. Излишните бунтарски дейности и въобще постъпки в този период е по-добре да се избягват. По-късно много често се съжалява и, както казах, да се пазим от инциденти. Но тук има още един аспект, който пак ни говори за същото. Значи някъде от 15 до 18 точно, но от 14 до 18 да го кажем, Меркурий е в квадратура с Марс. Значи, при този аспект, като си събере цялото това пълнолуние с Слънце съвпад Уран и Меркурий в квадратура с Марс, може да предскажем, че тази средна част на април ще е доста напрегната и доста пълна с, как да кажа, изненади от всякакво естество. Меркурий в квадратура с Марс дава прибързаност в мисленето. По някой път ставаме агресивни, по някой път избухваме, по някой път искаме бързо да вземем някакви решения. Правим бързо заключения, без въобще да сме взели всички факти под внимание, изричаме грешните неща, което води до много конфликти, несъгласия и по някой път дори враждебност. Така че в този период да внимаваме в отношенията, да внимаваме колко нараняваме другите. Ако те са излишно агресивни,
или импулсивни спрямо нас, е добре да бъдем малко по-мъдри и да не им обръщаме чак толкова внимание. Слушайте внимателно, премисляйте 2 пъти преди да говорите, колкото и раздразнени и обидчиви да се чувствате, нали, в този период. Въобще тия дни там не са добро време за вземане на много важни решения. Или ако ще започваш някакви преговори, някакви договорки трябва да правиш, въобще не е добре да използваш тези дни. Ако трябва да речем да се оправяш с някакви правни неща или с нарушения, трябва да имаш добър консултант до тебе, да те съветва, нали, правилно, за да не правиш сериозни грешки. Другото, което е в хороскопа, на 20-ти Слънцето влиза в Близнаци. От 20 до 23 Слънцето, 24 фактически става точен аспект, значи Слънцето в Тригон с Плутон в тези дни, това е един много силен аспект. Той е много интензивен, носи много енергия, за да завършим някакви наши проекти или да подхванем важни за нас неща. Този аспект, между другото, той не е импулсивен. Обикновено, ако сме заинтересувани от нещо, с този аспект сме по-скоро стимулирани да изследваме, да мислим, да можем да получим пълно разбиране на темата и после да решим какво ще правим точно. Този аспект носи много голяма сила, даже бих казала търпение, много енергия носи този аспект. Той позволява много положителни промени в живота ни да се случат. И с този аспект имаме повече контрол върху важните събития в живота ни. Този аспект е много добър, ако трябва от някъде да искаме помощ. Ако трябва да се обръщаме към някакви авторитети или към хора с власт, за да искаме някаква помощ, да искаме да ни обърнат внимание, или трябва да разговаряме с шефа си по някаква тема. Така че в тези дни може да си планирате такива важни постъпки и този аспект може да им донесе необходимата енергия, за да може те да завършат успешно. Много лични или професионални проблеми могат да бъдат решени в тези дни. Аспектът позволява това нещо. И за тези, които изследват езотерични дисциплини или се занимават с по-мистични неща, тези дни са изключително добри за някакви по-дълбоки изследвания или за някакви лични трансформации. На 26 май Меркурий влиза в знака Близнаци. Той влиза в своя собствен знак. Преминаването в Близнаци веднага дава желание за свобода. Хората просто се разкрепостяват умствено, искат новости, искат да общуват, искат да говорят, стават любопитни, искат да пътуват. Така че с този Меркурий ще започнем да имаме много контакти, много общуване, ще станем доста по-разговорчиви. С Меркурий в Близнаци не търсим задълбоченост, там търсим просто много контакти и да събираме информация. В споровете не сме агресивни определено, не искаме да се доказваме. Общо взето, по-скоро да знаем, да получаваме някаква информация, да учим някакви нови неща и много често с Меркурий в Близнаци бързо забравяме. Ставаме доста как да кажа, разсеяни. Това, което не ни е важно, влиза в ума ни и много бързо излиза. Меркурий в Близнаци ще бъде особено добър за Близнаци, за Везни и за Водолей и в известна степен за Овен и за Лъв. Тези зодии могат да започнат различни курсове или ако искат да говорят пред публика в този период, ще получат добри възможности. Може да си планират много добри пътувания, могат да си планират важни срещи с други хора, но пак казвам, този Меркурий не предполага задълбоченост. Той си е доста повърхностен. Хората, за които този Меркурий ще прави негативни аспекти, значи, това са подвижните знаци Дева, Стрелец и Риби, могат да станат особено бъбриви, излишно бъбриви, много разсеяни,
в този период и някак си не много адаптивни. Могат много лесно да си сменят мнението с този Меркурий, да се откажат от неща, които преди това са говорили, да си зарежат някакви неща, по които са работили, защото не виждат смисъл повече да го правят. Могат също да манипулират лесно другите. При такива аспекти на Меркурий в Близнаци може да се сблъскат самите тези зодии с нечестност, с лъжа, с лицемерие. Меркурий в Близнаци в негативен аспект може да донесе слухове, някакви клюкарствания, сплетни, мошенничества и кражби. Така че бъдете по-внимателни с този Меркурий в Близнаци. За този месец това са по-важните аспекти, които подготвих за вас. Желая ви хубаво преминаване през този месец май.